Гледайте какво приятно стана. Тук стана едно прохладно след тия жеги днеска и с тия гласове колко добре се изкарваме. Браво, много сте добри. Много сте добри. Аз съм много приятно изненадан. Супер сте. Нека да заповяда следващата участничка на сцената, Весела Джамбазова на 17 година, Веси, на 17 години. Тя ще пее едно парче на Нора Караиванова, сещната участничка от Music Idol. Парчето се казва Как да вярвам в теб. Заповядай. Как да вярвам в теб,